Смотрите. Купай си. Избяга. Получили один сандвич. Да. Да. Как у мальчика. Что на расходка днес? Что у сумки обичаешь? Читател на расходките. Горе ли? Не да издема това. Нали сандвичите трябва да вземате или иначе? Значи да приберем това. Рита, рита. Емоции, емоции. Да? Да, да. Нещо ще чупи. Боги. Не, просто го дадам. Рита, хайде. Магнезия.